Гръцки вариант! Бежал, свиня! Те се стъпили на земята, става сигурно. Петре, легни ей така. Ай, кажете, че не виждали сега. Навсякъде YouTube, Довиждане! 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 Вижте там хората от среща на гледат. Айде, Петре! Ай, плувайте, бе! Айде, плувайте го, те! Петре! Петре! Петре, обещани, че ще се пусти с Това са уля, бе! Ама трябва! Айде, го бути, бе! Няма да вземе, на полет пак ще пробваме. Това е нашия смешник. Чакай, поне го бутнем навътре. Трябва да се пусти, бе! По-навътре и легне върху него. Петре, дай сам легни върху него! Не, бе, Петре, легни, бе, виж, че станава. Ама то сега навътре няма да потъне, обясни му. Беше, окажи му. Шкоти до някъде, бе. Какво ще кажете след неуспеха? Това пидеца. Какво да кажа? Нека се обречат, не ти ме за провала, бе! Айде, снимайте! Защо не се получи? Кое? Ми Сала! Един дартак не открадна другото дърво. Ето този беше! Защо? Джихад имаше тук. Джихад! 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 Ти е направо. Причината, за която се провалихте. За това се провалихте. Защо? Обяснете ми. Заради дъжда, значи заради него всичко потъва. Ако беше дъжда, можеш и да би. Пълно разочарование. Виж си Сала. Това е нашия коментатор. Аз съм главен диспетчер. Който малко той се